Смеете ли се, Нина? Ти не ми Влезе повярва. нещо вътре. Аз все още не го вярвам. О, внимателно! Извинете. Нина, поздравления. Ти си много смела. Благодаря, понебеше ти, това нямаше да се случи. Благодаря ти. Не е възможно. Нина не може да ми отнеме популярността. Най-малко тя. Жалко, че не може да направиш нищо. Не ги има какво да се направи. Не го чакаше. Не, какво чакате? То си го нали? Мичето ти те чака. То си да минимум. Чакай да стан. Искам да знам как си. Предполагам, че си разочарован. Обратно, радвам се, че Нина е Фелисити. Чакай. Да ме намекнеш, че харесваш Нина. Мислех, че харесваш Фелисити. Не, Нина. И двете. Един и същи човек са... Луна, помогни ми да съм свободен. Да. Сетих се, Лала. Извинете ни. Нина. Ако няма какво друго да ми кажеш, отивам. Къде? Тино, истината е била под носа ни, но не сме я виждали. Чуй ме. О-ко-ко. Беше медальона с слънцето. Да, брак. После Аманда нарисува медальон. Слънцето и луна, нали? А Мигел и Моника се интересуваха силно от този медальон, нали? Ако съберем всичко това, какво става? Дай ми павлика с въздушна код. Павликата от Мсалия с въздушна код. С светията. Ние сте от тези града, аз се служим пада. Това е символ на любов, който вдъхновява хората да правят красиви неща. Затова Аманда го нарисувала. Иска да ми предложи брак, да сме до края на живота си. Брак? Любов? Чакай, ти си гений. Наистина си гений. Наистина. Вдъхновяваш го. Искате ли хапки? Засни с ръчичката. Седнете до мен. Да. Искам. Не така. Да. Прием. Добре, вземете си. Не, няма предвид. Хапки. Това са. А какво искате? Приемам предложението за брак. Какво? Приемам да съм с вас до края на дните ми, да имаме деца, внуци, правнуци, праправнуци, праправнуци, Какво ви става? Полудяхте ли? Стига с този срам! Махнете го! Той ви държи в затвора. Просто се освободете от него. Кажете, че ме обичате. Кажете го. Искате ли да станете съпруга така? Не знам. Защо вместо да говорим глупости, да отидем да си хапнем в кухнята? Какво ще кажете? Не съм виждал нещо по-романтично на живо. Сериалите имат там, но... Не с пълна уста сте. Не. Чао. Аманда, голямо напрежение. Само, че остана без съпруга преди да си се оженил. Значи